Здравейте, момчета! Днес ще ви покажа докъде стигнахме с старостите за уиджета. Вече работят почти всичките неща. Така, значи първата екстра са гласови команди, които още не съм ги довършил. Този вариант. Гласово избиране на емотиконите. Могат да се избират директно от менюто. Примерно, натискаш си и после в чата ще изпълни емотикона. Другия вариант е с глас. Тук показва на всеки един от емотиконите какво има българската команда, като могат да се вкарват команди на всякакви езици. Аз просто съм го направя на български. Здрасти, как си? Ще го поздравя. Ела насам. Малко фитнес. Като се изпълняват тези неща, трябва да отворим чата. Не може в third person и така нататък. Го махнаха това нещо. Така, добавих и stopwatch таймер. Като таймера, той се почва от нулата, може да се ресетва и да се пуска на нула, да си замерваш някакво време за нещо. Примерно натискам копчето, както работи сега спира, като го натисна копчето за таймера, го стартира отново. Другото е stopwatch, горе надолу. Като го натиснеш, отборя времето, което си задал и като свърши, ти сигнализира, това е за мисиите, където трябва да чакаш карт принтер да са ресетне, някакви NPC-та да се спавнат на нови и така нататък. Тия таймери се задават от уиджета, може да си вкараш някакви готови, като можеш и ти примерно да си сложиш някаква и той ще го изтрия примерно, който ме е за 25 минути. И след това ще се добавя един за 5 минути. И това е 5 минутен таймер. Залагам си го и когато пусна боряча, той ще започне от 5. Мога да го спра. После пак ще почне и по този начин може да се нагласи всяко време. И то като свърши, 15 секундния, като свърши ще предупреди. Сложих звуци от каси, от старите каси, от часовници, където са електронните. Като можеш да си сложиш естествено всякакви звуци за всичко. По принцип това целият сетъп аз съм го направил да работи с моя контролер, с Xbox Elite S2, като успя да направя абсолютно всичко да работи. Имаш first person и за туретите, за EVA, като си трябва да се работи така, защото с контролери там е бъгнато всичко. И с джойстика не става, като искаш да летиш, натискаш копчето, превключва в режим за летене, вече джойстика работи по съвсем друг начин, се работи като джойстик, нали? И бързо да ги превключваш. Целият сетъп е с Steam layout, като има различни за бутони и за всичкото, колко съм наслагал различните режими ги превключва и по принцип работи доста добре. Другото екстра е, че тук му сложих, като може да се залага да си задаваш най-различни нотификации, да си сложиш, да си запишваш локации, записаш какво ти хрумни с Google Keep, правиш акаунт, тук всички ти неща, които ти трябва да ги помниш. Значи 20 и 30 и имаме
Event. Това вече е за паметта, по всяко едно време имаш бърз достъп до тук. Може да си вкарваме вебсайт. Примерно, тук съм вкарал GPS калкулатора, като ти можеш да си вкараш най-различен сайт, аз така съм го направил. Бързо влизаш тук, отваряш. Гледаш си корабчетата, можеш да провериш къде се продава, колко пари струва и така нататък. Това също е доста удобно. Сега за летенето, че ще ми пусне корабче. Аз тук само Avenger имам. Като всичко работи само през контролера, почти не ти се налага да използваш мишка и клавиатура. Единствено ако вкарам виртуална клавиатура да показва, тогава вече ще може да запише с джойстика. Да, това ще стане напълно за конзола, на конзоли като работи или на Steam Deck може да се ползва, или може на контролера просто да си боднеш една малка клавиатура и тогава мишка въобще няма да се налага да използваш за нищо. Другото, което е, добавих гласово разпознаване за voice typing. Може просто трябва да внимаваш в кой канал, защото автоматично го прави. Примерно в този канал целия, който е. Това е voice chat говориш и каквото говориш с Google Recognition разпознавате, автоматично ще го писи в чата. Hello, how are you today? Hello, how are you today? Hello, how are you today? Един път ми... О, аз съм на кирилица. Windows Start Citizen не се разбира с... Ето да, не се разбира с кирилицата, забравих. Hello, how are you today? Да, вече пише. Можеш в генералния чат да си го направиш. Пробвах и на български, ето с кирилицата не се бърка, не може да пише. Може да се направи с Google Translation, но още не съм го пробвал, ти да си кажеш някаква реплика на български, защото доста дълги реплики възприема и то да ти е преведе на английски. This is Start Citizen widget for easy control. Ето това, което го казах, го пише, това го изпраща веднага в чата. Това е voice typing, се казва, има го на конзолите. Корабче трябва да е дошло. Модерна игра и трябва да е модерна. Като аз в момента работя само с контролера, имайте в предвид. И уиджета е напълно отделен. В смисъл е това. Цялата тази система, тя е напълно самостоятелна, тя може да работи без контролера, каквото го сложиш
Може да се пуснат заедно. Чакай да пинем. Може да се използва самостоятелно, който е с джойстик, който е с клавиатура, няма никакво значение. То просто се стартира един питонски скрипт. Аз ще го направя на exe файл, който направо да се стартира. И то се работи независимо. Пуска таймера. Като се качиш на кораба, трябва да превключиш при мен, или който е с джойстици, трябва да мине на режим за управление на кораби. Аз понеже искам само с геймпада да играя и с педали, трябва да превключвам режими. Сега тук имам и гласови команди, един стар скрипт на Python, който обаче не е много акуратен, защото това използва Active. ето, чува глупости. Voice control. Voice control. Active. Power toggle. Affirmative. Engines toggle. Affirmative. Power max. Affirmative. Power stealth. Affirmative. Request permission. Request permission. Affirmative. Deactivate voice control. Affirmative. Сега вече не познава. Request permission. Но просто това използва вграденото Windows разпознаване, не онлайн, е много бърка. Ще направя това да работи с Google-ското разпознаване, защото е много по-акуратно, няма да бърка команди. Сега искам да отида на някаква локация, която съм се запаметил. Тук навсякъде може да се пише, може да се сменя всичкото. Искам да отида на Seraphim Station. Отварям картата. Тук пишеш. Избираш си локацията. И готово. Сега ще засечем за колко време ще скочи. За избирането на картите нататък няма как да стане с гласово разпознаване, защото те повечето от локациите са такива измислени имена и няма как да се вкара вътре, освен ако не се направи, както с емотиконите си направил за всяка локация, която кажеш да се избере точно както е било. Смисъл може да се направи и то да се командва с глас, директно да си отвориш картата и е тук да си вкараш с глас да си кажеш какво ти трябва и той ще го вкара. Просто трябва да си играе повече. Като може да си управляваш директно с джойстика, бързо се превключвам на различните дисплеи. Така мога да го върта. Тук мога да му променям параметрите нагоре-надолу. Това всичко само с контролера става, навсякъде с гласовото командване, с картата, уиджета, където го управлявам, но може да се ползва и мишката. Вече стигаме до локацията. 1 минута и 30 секунди. Единствено остана от това цялото нещо да направя гласовите команди за по-скапаните неща, да командваш
чата работи ли? We are arriving at Crusader. Crusader не можа да го разбере. Две минути и 7 секунди. We are at location. Ето разбира. И така. Корабът трябва да си в такъв режим за летене. Ако слага с мишката, работи по съвсем друг начин. Но то бързо си ги прескочваме. Другото, което забравя да кажа, е този файл целият си го пази. Каквото вкараш тук, в момента в който излезеш от виджета, той си го е запомнил. Той, че няма какво да се занимаваш с нищо. Ако се сещате за някаква екстра, която може да се добави, става доста лесно, защото аз използвам ChatGPT да ми пише скриптовите си, просто го командвам, защото той е много предприемчив за всичките неща. Иска сега това цялото да му го изпратя, да ми анализира видеото, да направи по-специално видео, голяма работа е. На PyCharm, ето единият скрипт за управление и другия скрипт е за това, професионални скриптове. Аз пишех доста неща, май почти цялото го е написал ChatGPT, аз само го командура какво да пише, какво да ми слага и той изпълнява много добро момченци. Ето тук гласовите команди, мога да ги направя на отделен файл, всеки да си редактира контролите и всичкото, защото това цялото нещо аз съм го направил, се активира с Left Shift, защото той търси такива клавиши, които не се използват, защото това е keylogger, той чете нон-стоп всичко и затова трябва да са клавиши, като тръгнеш да пишеш някъде, да не вземе да прави някакви неща. И таймерите са на delete и на end. Гласовото разпознаване на едното на insert за voice typing, а другото е на звездичката за гласовите команди. End of the lesson. Bye bye.